Здравейте, приятели! Аз съм Геймон и днес ще играем FIFA 15 Ultimate Team New Season. От много време не съм снимал. И отново се завърнах в дивизия първа. Купих малко си, промених състава. И купих един нов футболист. Сега ще го видите. Ето го. Да го покажа, да го представя, да ви целува. Много е силен, само това мога да кажа. И сега мисля да започна нов сезон на Ultimate Лига. Да ги пърцам. Или те мен, ще видим. Така, няма звук. Айде бе. Така по-добре ли? Вижте, да ви се похваля. Чием историто на всеки един футболист ми е 10. Пълно. Което е супер. И намаляме звука на музиката и почваме матч. Оу, какво направи бе? Опънах ги за сега. Пак не съм за сега, Силва. Да не забравяме, че това е World Class. Не можах да подам. Лош. Yes. Away off the line. Good header. Van Persie. Didn't stretch the cover. Now here's an opening. He's got away from them. He's through. Yes. No. Fabregas. О, купих си Фабригас, между другото. Колкото гледат предишните ми клипове, сравнете и кажете дали този създав ви харесва по-лесно или предишния. Исках до края да пробия. Good tackle. Ibrahimovic. Last on there. Да видим Аспили което какво ще направи. Real possibilities. Didn't even threaten. Настигна го, но е късно. Iniesta. Fabregas. Браво, край на матч. Television viewer ratings up. I'm afraid it's been very drab so far. Good use of the ball. Cavani. Company. Iniesta. Oh. Fabregas. Good chance. Oh.
Това беше... Как му беше? Фалкао. Какъв гол на Иньеста? А! Фалкао. Браво. Ето сега ще дам по-предно. Вижте центрирането ми успешно. Но тук, както виждаме, Торе, ето го. Торе много добре се намесва. И полегачо от земята с Фалкао отбелязва втори гол на World Class. Вижте какво прави Фалкао. О! Браво на Фалкао. Хайде гол. Дали пак ще им направят тройката? Не, бе, пак тройката ни мърдаш. And that's their first substitution of the game. He's got away from his marker. Oh, he always seems to come to the rescue. Iniesta. Silva. Silva. Easy for the defender. So it'll be a throw. Ibrahimovic. Браво, момчетата, вижда, че се раздават. О, къде там е? Браво. О, как го изведи. Ей, как ще скреш? Пак обърх. Киелини. Silva.
is in charge just at the moment. Referee did try to give it a chance there, but they didn't take advantage, so he's brought it back for the put him on the shin. Hey, whoosh. Oh, okay. Got to score. Commissary, how on earth did Duspa. He Chairman Carter. Тя се не играят. Фабригас. А, много скоро. Стига, бе. Credit to these players, Clive. They've kept going and they've got themselves into a very strong position here. That was a goal that just takes the pressure off them a bit. They've got some leeway now, an insurance policy. A goal that heaps pressure onto their opponents. They've got ground to make up. Chiellini. Lichtsteiner. Nice quick bit, got you. Helped on up the field. Oh, that's great last-ditch defending. Iniesta. Fabregas. Nicely done. Oh, Steve, funny. He's got a chance. I've seen many top goalkeepers drop them, Clive. That was great goalkeeping. Iniesta. Cut out. Here's Evra. Very good at reading the game like that. Iniesta. Decent header of the ball, isn't he? Oh, appeals for a free kick, but waved away. Hard but fair. Gone for a square. Wasn't going to let the attack develop. Sergio Ramos. Good cover back there. I see a little bit of a grip there. Стига, как те влизат? Я сега щупа краката на това. Мършен и годна. Какво направих се? Така. Може да забележите, като се мърда на телефона, се мърдат отзад стадиона, ако го виждате. Е, се мърдам телефона много бързо и се мести стадиона. Това е много мощно.
кажа, къде си купа тук тия контракти ефтинка. Но после след ето мач. То, и нафиг ги правя уди. Фалкао е много добър, между другото. Погледнете най-вече на разположението на играчите. Никакъв шанс за вратар. Петата минута. Е, много победа тук. Ай, стига е. Ето, нямах карта и не видях, че те са сами. Много съм прост. Много близо. Не, обърках. Е, стига, бе. Еми така е, като ни вкараш, ти вкарат. Спокойно. Скара, мърша. Тук мога да му даде червен. Да. А стига, бе. Мато излиза. И влиза Чикулкаро. Гол! Е, това е да имаш най-големия късмет на земята. Defending, defending, defending. This is where you put in.
Hey Mike, turns that bit. Just head the ball well, doesn't he? Ready now. Pops it around nicely, doesn't he? He's got it away to safety there. Carry. Stands it up. Fabregas. Е, обърках всичко. Не мога. Now, what does the board say about added time? 2 minutes. Oh, now they have picked him up here. It's an opportunity. Тихо, тихо, имам някакъв шанс. They can bring men forward. It's a corner. It was a dangerous ball, you know that. Това е. Еми, каквото било, било. Смачка ги, ама. Виждате какво става. Ще купа малко, за да имам запас. Бати, Ивчо, всичко припаса, моите хора. Ми да оберем и контрактите. Ей, бак, мърчки. Ай, стига, не мога да купа нищо. Карабия ли, бе?
повече не играе. Но само да видя тук червения картон да оправи и това да сложа. Добре, еми това беше всичко за този кратък епизод на FIFA 15, ще снимем още, ама утре или други ден, не съм сигурен, ще видим. Айде чао за сега, чао от мен, YouTube, много поздравен на всички, чао.